Издирвам си приятелство. От малка, от тези истинските, дълготрайните, човек, с който да си делим залъка, усмивките, сълзите, също тайните, с който тишината да е пивка и спомня си рождената ми дата. Някой, готов за моята усмивка да преобърне 2 пъти земята. Готова съм да заплатя с всичко, което в сърцето ми остана. До глупост мога някой да обичам и нищо да не искам в замяна. Издирвам си приятелство, което далече да стои от дребни сметки, да се римува с пулса на сърцето и егото да слага зад решетки. Приятелство с 2 добри очи, в които сякаш цял свят се оглежда. И нищо, че наивно ви звучи. Не стреляйте по моята надежда.